Госпожо, как се казвате Вие? Халиме Шабанова. Откъде сте? Търговище. Търговище. Имахте проблем с ръката? Да. В момента съм много добре. За секунди наместихте и съм много доволна. И преди това какво правихте? Преди това работех и изглежда съм го изместила. Беше ми тежка работата. Така. А на лекари бяхте ли ходили? Да, и сумата и хапчета изпих и въобще не съм доволна. Така си остана ръката. Колко време се мъчи с тази ръка? Година и половина. Година и половина? Да. На много лекари ли ходи? Не на много, но то достатъчно беше на един и се видя резултата. Да. Как е ръката? Много добре. Може да я вдигаш? Да. Болката към врата намаля? Да. Не, не изчезна. Почти. Почти, ама съвсем маничко, но то е допустимо за година и половина. Да. Добре. Много ти благодаря за този запис. Аз също. Толкова съм доволна, че чак съм разплаквате. Добре.